Започваме с първата зодия от зодиака, а именно зодия Овен. Обхваща периода от 21 март до 19 април. Планета управител Марс. Езотеричен управител Меркурий. Владение, главата и сетивата. Ключови думи и положителни качества. Това са първата искра, индивидуалност, устрем напред, инициативен, пионер, водач, самоуверен, решителен, борбен, интуитивен, идеалист. Отрицателните качества на зодията са агресивен, брутален, несъобразителен, не зачиташ другите, нетърпелив, склонност към перчене, необмислени действия и безразсъден. Глифтът на всеки зодиакален знак има две значения. Той символизира най-важната характеристика на знака и същевременно сочи областта или частта на тялото, управлявана от този знак. Глифтът на Овен прилича на избликващ гейзер и показва бликащата жизнена енергия. Същевременно той обрисува част от главата на човека, по-точно областта на веждите, очите и носа. Овен е първият знак на зодиака. Той води след себе си всички останали. Той е кардинален и огнен знак. Овен е надарен едновременно с сила на мисълта и с активна воля, позволяваща му да приведе идеите си в изпълнение. Хората, родени под този знак, са надарени изобилно с жизнена енергия. Дори в доста случаи им е трудно да я управляват и тя се изразява в гневливост, припряност, прибързани действия, които може да имат и разрушителен характер. Овенът винаги се бори за нещо. Диапазонът е от личното налагане в обществото и отстояването на лични интереси до борба за обществена справедливост, социални идеи, общочовешки каузи. Овен е управляван от планетата Марс, която по принцип ни дава възможност да сложим своя отпечатък върху света около нас. Когато обаче Марсовата енергия е прекалено силна, човек се чувства постоянно предизвикан. Гневът и раздразнителността нарастват и обсебват психиката. Хората под знака на Овен много рядко са търпеливи. Овенът се хвърля безстрашно напред и може да струши стена с главата си, но му липсва постоянство. Когато една идея започне да се осъществява, той може да загуби интерес да дочака края на реализация. По това той много прилича на другия огнен знак Стрелец, който също се хвърля от една цел към друга и когато едната цел е поразена, лъкът вече е опънат отново и нова стрела лети към целта. Овен трябва да се научи да довършва нещата до край. Нещо, от което би му помогнал следващия земен знак Телец. Искреност, прямота, откровенност са между качествата присъщи за този знак. Те могат да се изродят в безцеремонно нараняване на околните поведения. Холеричният темперамент тук е добре изразен. Във външния живот винаги виждаме хората под знака на Овен на активна позиция. Амплитудата на проявите им се простира от раздразнителния скандалджия, който търси повод за спор, до духовния водач, който може да спре агресията, защото я победил вътре в себе си и я трансформирал в мъдрост и стратегия. Но Овенът има доста по-извисена характеристика. Тези души слизат от най-висшите сфери на мисълта. Овен и Риби, първият и последният знак на зодиака, са свързани повече от всички други с саможертва. При Овен това е саможертвата на душата, готова да напусне духовния свят и да слезе в материята заради реализацията на една идея. Това е саможертвата на война, щастлив да умре на бойното поле в името на една победа.
В най-висшия си аспект той е жертвеният агнец, символ на Спасителя. Физическа характеристика на зодия Овен. Главата и сетивата са под управлението на знака Овен и едно от сетивата е особено силно развито. Най-често това е зрението. Все пак има две характерни черти, които се набиват на очи, когато разглеждаме лицето на хората от този знак. Това са погледът и носът. Погледът е жив, проницателен, носа като физиогномично съответствие на менталното тяло е добре оформен, дълъг и често е подчертан по някакъв начин. Обикновено косата е буйна, по-често къдрава, често събрана на върха на главата. Тялото е жилаво, пъргаво и не едро, освен ако няма видоизменящи влияния. Във всички случаи обаче почти не се срещат дебели хора под този знак. Динамичната енергия на кардиналният огнен знак обуславя бърза обмяна, която изгаря всичко доставено от тялото. Хората от зодия Овен често страдат от три неща – главоболие, възпаление и травми, последствие от силно проявена погрешно насочена Марсова енергия. Поле за реализация. Хората от зодия Овен могат да работят в много сфери, но във всички случаи най-подходяща за тях е работата, свързана с новаторство, творчество и възможността за проява на лична инициатива. Военните професии традиционно се смятат за подходящи за Овен. Друго поле за дейност са длъжностите със социална ориентация, лекарската професия, особено хирургичните специалности. Спешната помощ също е много добре поле за изява. Урокът на Овен е да научи, че не може да реализира нищо сам, да се научи да разчита на другите и така да прояви част от характеристиката на своя полярен знак Везни. Урокът, на който той учи останалите, е, че посвещаването на една идея с пълна вяра в успеха е условие за успех.